3, аз съм Night. И това е клип в PvP България. Първият ми клип. След рестарта. И сега, нали, започвам с лека томбулка. Ето и нея. Един диамант, 20 пържоли и фул сет с Unbreaking. Томбулката не е нищо особено. Просто реших да направя томбула и ми кажете дали ще ви харесва да си измисля едно правило, като започвам да снимам в сервер или поне да направя ревю, да си правя по една томбулка и да, просто като стартирам някои сервери, томбулка. Пишете в коментарите дали искате. Ще кажа... опа. Ще им кажа да кажат хай на YouTube. Да накажат. Хито за вас. И там... Преди да почна, нали, да обяснявам за клипа, че го правя за 333 път сигурно. Има някакви странични шумове, които, ако чувате, ще се опитам да ги оправя, обаче не обещавам. Да, правя ресурс пакети. Има ги, нали, смисъл, първият, който би ви показал, нали, по скайп, е един вид мострен, нали, да решите дали ви харесват. И ако вече ви харесват, мога да ви направя, нали, ресурс пакет. Зависи, ако искате, мога да ви го направя по-хубав, но трябва да ви по-силен компютъра. Мога да ви го направя и нали, не чак толкова хубав, но трябва да ви е смисъл, ако ви е по-слабичък компютъра. Това слънцето, нали, от дясно на играча, точно на менде в игра. Това слънце съм го направил за по-леки компютри, макар че мога да направя на слънце HD. What the fuck? Бъгна ми скина. Както и да е. Правя ресурс пакети. Също така интрото също. Банери. Всякакви такива тъпоти. Нали? И търся някой да ми направи аватарска снимка. Аз бих направил, нали, ако той ми направи аватарска снимка, аз мога да му направя интро или банер. Може да пишете в скайп, аз с скайпа ще си го добавя, нали, там долу в описанието. Нали ви казах, цените на пакет, в смисъл, на ресурс пака, то не, нали, зависи от какъв искате да ви го направя. Мога да ви го направя за 50 стотинки, ако искате да ви променя, нали, няколко текстури, 2-3 примерно, или не знам, зависи при цена. Зависи колко е сложен блока или айтема. Да. Това беше всичко от мен. Аз бях Ивен Knight. Надявам се клипа да ви е харесал. Правата за записване за giveaway ви най-вероятно си ги знаете. Нали, пишете там запис, тире името ви в игра и абонирате се, харесате клипа, очаквате нови томболи и ще снимам на Hexit, нали, с приятели. Мога и на интернет. Играта си имам фрика от Steam и да, надявам се клипа да ви е харесал. Записвайте се за томбулата и ще искам пази на всички. Да. Това беше мен. Аз бях Ивен Knight и чао.